Четем Вазов. Посвещава се на 170 години от рождението на Иван Вазов, патриарх на българската литература, народния поет на България, инициатива на Самодеен театър Виделина и на младежката театрална студия при читалище Виделина, подкрепена от 5-ти В клас на средно училище Нешо Бончев, със специалното участие на актрисата Василка Сугарева. Инициативата е подкрепена и от медиен център Оборище. С почит и признателност към вечното слово на Вазов. Българио, аз всичко тебе дадох. Душа, сърце, любов, зари небесни. От теб приети, върнах ти ги в песни. Ту празничен пир, ту голгота, долина на плач или песен, аз често се питам унесен, какво е туй нещо живота? Попитах служителя Божий, живота към вечния друме. Безверник обади се тоже, живота един празен шуме. Учелника питах. Той рече, живота, вертепена злоба, а грухнали старец отсече, предверие само на гроба. Обърнах се аз към мъдреца, на всичко постигнал конец. Животът, каза той в смущение, загадка е страшна за мене. Любов е, извика младежът залюбен, небе е лазурно, поетът, море е той бурно, на страсти могъщи кипежат. Друг рече, живота наш тук ли? Верига от мъки, теглило. Попитах детенцето мило, то рече, игрици и кукли. И аз на свой ред ще си замина. Трева и мен ще расне над прахът. Един ще жали, друг ще ме проклина, но моите песни все ще се четат. И много имена, и лесни слави годините без жал ще изметат, и албурена ще ги закрии, задави, но моите песни все ще се четат. В тях зов се чуй за правда, за свобода, любов и благи чувства ги красят и светли лик на нашата природа. Та моите песни все ще се четат. В тях вее на Балкана лъхът здрави и тайните хармонии му звучат и гръмът на народните ни слави, та моите песни все ще се четат. В тях душата ми изля се цяла, с най-скъпите си бисери, цветя. В тях всичко светло, ценно си е дала. В тях живей, звънти и тръпне тя. Не ме смущава див вой от омрази. На завистта не стряска ме гневът. Спокойно гледам в бъдещето ази. Там моите песни се ще се четат. Те жив са отклик на духа народен, а той не мре. И дор сърца туптят от скръп и радост в нашия край свободен. И моите песни се ще се четат.